Богу дарят и бата ему. На проси за индепендент. Така. Така. Бата ему. Така. Само за момент. Само не снимай. Защо да не те снимам? Не, трябва да те снимам. Значи става въпрос за тебе. Не. Гледай сега, за миналия вторник става въпрос. Затвори тук. Абе, не може така, виж сега. Затворите вчера да поговорим малко. Добре. Моля се, затвори. Не, виж сега, трябва да ми кажеш. Няма да се снимам.